Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстър ще играем Minecraft Build Battle. Нещо, което не сме правили от наистина доста дълго време. Преди да започнем, също искам да ви кажа, че до вечера приключваме най-вероятно с Сабатона, като началото на този край ще бъде в 18:00. Така че ще ви очаквам на лайфът, а линк към канала, където съм наживо, ще откриете долу в описанието. Също така, вие ако желаете още епизоди на Minecraft, защото имам страхотни идеи, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Айде да направим мечка. Така. Истинска мечка, нещо подобно. Първо мече. Да сменим пода. Дай да направим мече за 8 март, което дава роза, защото наскоро беше 8 март. Прекалено закъсня. Трябваше да направя розата. Чакай, ама в ръката му трябва да я направиш. Е, не, в газа ще му я направя. Монстре! Какви са тия думи от тебе? Нека да не си ги чува. Добре, значи кафялка по някакво. Чакай, аз тъкно го взех, добре. Добре, то ще е седнал, ето така, това му е един крак. Тук едно разстояние. И това му е другия крак. Аха, разбрах, значи е така, ще го пута назад. Добре. Тук е отдолу му напри розови краката или червени. Чакай, червени. Не, прики розови. Не го при назад, не го при толкова назад. Добре, леко 3 да е. Добре, два, само един блок назад. Ще сменя краката на розови. Добре. Така. Давай, вдигай. И ти ли ще направиш розата? Аз ще направя розата, само му напри ръката, за да знам къде да я правя. И виж, ръката му трябва да излиза някакво... Аз копирам другата ръка. Не, чакай. Ето така, тука му напри розата, е тука. Чули? Стой, някой да видя, ако е зелено, искам да ползвам. Защо зелено? Дръжка! Може ли да направиш тука дръжката, е така, от вътрешната страна се едно. Се едно държи. Мисля, че те разбирам, стой, е така ще го направя. И аз тук ще направя още нещо. Ще направя да държи едно сърце. А, много проблемно ще ми стане. Кое? Стой. Само че тази ръка ще я... Това сега тази... ще го направя, човек. Много малка роза. Е, вдигни я! Защо не? Как защо не я вдигнеш? Ще едно нагоре, ама това ще е макса. Не бе, не. Виж. Ето така, не. Просто почти това. Е, от тук я почти. Ей така. От тук. Да си личи. А, имаме доста време. What? Ние сме много добри, бе. Мече никога не е било трудно. Така... Тук ще му е главата. Чакай. Опаля. Няма ли половинка, бе? Червен. Чакай, че аз не знам какво направих. Някаква червена половинка от някъде. Трябва ми по-бяло такова. А, защо няма цветове? Оу. Главата му е много къса обаче. Трябва да я вдигна още. Опаля. Добре. Само че тези очи... Може би трябва да ги направя по ето този начин. С това. Опа! Добре, какво става? Добре. И... Монстре. Не знам какво правиш, но ми трябва помощ с ушаците. Психичка. И тях ли розови? По-скоро червени. Ау! Може би малко по-мънички. Какво искаш с ушаците? Помагам ти. Че е бил да го почваш? Ми някакво такова, не знам. Чакай, тук ще му добавя буски ще му добавя. Ох, аз чуя, що не мога още надолу, то удрям това. Ай, тази буска съм му е сложил под ухото. Леле! Вой, прилича на Елен! На леле. А, розата е найс. И сърчицето е доста сладко, бих казал.
Какво друго бихме могли да направим? Не знам. Ние го направихме доста бързо. Може би отгоре мустак? Не. Мога го чертам с черно, за да изпъква повече, не знам. А, не. Може би ето тук нещо за ръката. Нещо бедичко му добавим. Чакай, тук за ръката можем да му направим ето... Може да му дадем плътност, да го направим с едно блокче назад. Да, давай. Не, аз почвам да ставам. Добре, давай. По-дибело мече. Не, че ще го огледат така, да не? Отзад, така. Да. Ей, ти да не си се научил да запълваш? Естествено. Че не. Естествено, че да. Добре, готови сме. Плътене! Очите му, искаш ли да му сложим бяло отзад? По-скоро ето такова да му сложим. Чакай, виж. Не. По-скоро ето такова. Или? Не знам. Не, може кафяло. Да. Не, трябва да има нещо. Квото и да е, трябва да е нещо. Добре, може да е някакво лъскаво кафяло. Виж. Ей, чакай. Виж е така. А защо не ето... Да. 15 секунди. Аз можех... Да, същото си взел. Окей. Okay. Така е добре. Нека е така. Айде да видим на останалите мечките. Сега някой е направил змей. Я да видим. А, вау, овца! овца, меч. Вау! Давам... Ще дам пуп, защото не е спазил темата. Аз дори няма да се занимам да гласувам за този пич, той не е готов. Така, тук давам супер... Тук давам репорт! Репорт! От малка към по-голяма. Чакай, какво стана тук? Бях извън играта, не... Йоу! Пах ти, дебелия мечок. Има дупка в ухото. Окей, ще дам. Пах, бе, брат. Пак грамаден пъх. Това беше по-скоро бясна маймуна, брат, но не и мечка. Това пичо бърхало като цяло... Няма да гласувам за това. Темата. Това за... Това се носи ти, когато... Оу, и то си е сложил... Нашата идея, нашата е по-хубава. Да. Това като хората, които... Като хората, като тебе някой път, дето не гледат темата. Ето и Роза! И... Ей, не гласуват! А, имахме едно епик, между другото, да знаеш. Леле! Значи сме пети. Леле, какво е това, бе? Педобер! Май ми харесва най-много за сега. Това дори не е мечка, това е куче. Ай, плъх куче, не знам. Куче, хора, напишете в коментарите какво е това. Ако ние не спечелим, не знам. Това е, но ли е мечка? Лен. Това е Лен. Да, това наистина е Лен, май. Пича, май не е виждал мечки. Мечка изява... Ей, това ще спечели, но мечките не са човекоядни. Или това какво е? Да, човек трябва да е. Не, те са все ядни по принцип, но не ядат хора и така. И... Фу! Не. Ние сме втори! Как това? Не. Съжалявам, не. А, моля! Може да направим Спайдермен. Айде! Имаме хеликоптер! Искаш ли да направим хеликоптер? О, хеликоптер, някак без хеликоптер. Айде, гласувам. Какво правиш? Правим виклото в момента. Къде ще бъде? Ето, сряд. А защо черно? Няма бе, сега ще го направя. Дай да бъде, чак, от кварц. Кварц ще е много красиво да го направим. Не, чех. Хеликоптера води от кварц, но перките винаги са черни или сиви. Да, ама къде му е перката? Това ли перката правиш? Това е центъра, дай надолу, ето тук му го пускам малко надолу, ето тук по хеликоптера. Ама аз не знам на коя страна го правиш. Няма значение, виж че е перка. Добре, чакай сега ще го направим тогава горе с червено. Ти трябва ми помогнеш за да определя посоката обаче. Ще помогна, само ли направи... Ето на там, да. Не, на другата страна трябва да е, защото на другата има повече пространство. Оп. Опа, малка грешка. Така. Опа, ето остана като свастика горе, бе. Не, бе, не казвай такива думи, бе! Ще не баннат. Не се бавам, погледни го. Не. Давай, иди да помагаш. Идвам. И тогава да му трябва. Мале, много ниско го направихме. Така... Аз му правя... Тази тук част с управлението.
Това е предната, нали? Да, да. Не, правиш ти. А, бял, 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 случва перфектно с черен. Така ли? Мога да правя медицински хеликоптер. Ми аз нещо такова си мислех. Така. Като... Тук ще ми трябва... ето... Такова... Чакай сега да видим. А как ще стане обаче? Опаля... Това явно трябва пак да е стъклено. Ето това го слагам отдолу. Монстъре, трябва ми по-мощта. Как е права задната част, добре, за момента. Добре, супер, но... А, имаме 4 минути, добре, имаме време. Така, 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 NPC, чеф... Има и пилот! Идеално! Оп. Ще му добавя една ръчка на нашия пилот, която обаче не иска да застане. Доста лошо. Добре. Това са малки детайли, които само вие, гледащите, ще може да видите. Останалите най-вероятно няма да забележат, но живи и здрави. Виж отзад. Не знам, не мога да видя, но ми трябва спешно помощта ти. Ей сега. Защото ти отзад хубаво го правиш, ама... О, добре, добре, добре. Е, сега съм готов отзад. Така, перфектно. Леле, колко добре става. Така, гледай сега какво ще сложим. Добре. Супер. Упс. О, да, хеликоптер е бутален. Оп. Добре, готов е отзад. Добре, тук сега ще му сложа и... Трябва да му удължа перките отгоре. Удължи. Малко по-различно, за да не е напълно еднакво. Две минути. О, брутален е. Всъщност, зови. Има ли нужда? Мръдни, мръдни, пречи ми главата ти. Извинявай. Тука правя промени. Оп. О, брутален хеликоптер. Маре, колко симетрично го направих обаче. Направо се гордея. Оп. Оп. Добре, вътре обаче ми идва малко висок тавана, затова нека го затворим ето така. Добре, затворено. Затворено, затворено. Брутален. Затворено. Това. Тук. Тук също ще трябва да вдигнем малко нивото. Ето е, така. Така. Чудно. Служи върху отгоре. Чакай, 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 чакай. Трябва да сложа седалки. Не, знаеш какво? Една седалка и легло. Нали е такъв... Медицински, да. Да. Легло. Ето легло. Ето тук вратата нещо не е като врата. Чакай, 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 чакай. Ето тук трябва да сложиш така. Монстър е тук, защо? А, what? Това е... Чакай, затвори това. Ето, готово, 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 затворено е. Виж го какъв е готин. Мале, мале, мале. Мале, добре. Знаеш кое друго можем да му добавим? Не, дей, нямаме време, 5 секунди. Можеш да светлинираме от байма, но нямаме време. Да, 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 да. Але, скандално добър хеликоптер. Човек, ако не пие, трябва да са се бахти хеликоптерите, другите репорт. What the fuck? Е, тази перка нещо. Летящи въглища. Да. Този е кацнал. Леле, колко е скилнат този обаче квадрат. Брат, виж. Можеш да слагаш такива бургерчета? Може да слагаш много неща. А можеш да сложиш глави, човек. Еми, можехме, но просто
О, този е готин, но е... Не, да. Как лети? Тото ще удари в себе си и ще се взриви. Ето го и нашият! Уля-ля! Готален. Има май някои неща, които... А, не, абе... Няма никакви забележки по него, всичко е точно сен, че вратите... Ето ти един горящ, да! Приятеля му, приятеля му е рейдж квитнал според мене. Рип! Можеш да направи хеликоптера по щатка отдолу. Това можеш да... О, не, виж какво написа в чата, брат. Зонзи... Кой беше? Баскетболиста, дето почина от хеликоптерна катастрофа. А. Това е горе-долу като нашия, само дето какво прави той отгоре? Това е моторна шина, брат, не знам. Не знам това, каква идея са имали, ама... Този хеликоптер какво прави? Това е... Пишка хеликоптер, леп, репорт. О, не. Репорт, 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 репорт. Мини наша версия. Да, този е... Мега умален. Този е добър, но... Виж, има снаряд отстрани, ще му дам, окей. Това е боен хеликоптер за това. Този също е такъв медицински, ама... Нещо няма вход, няма капитан. Пилот, бекъв капитан. Та да е същото. Този е твърде бейсик. Даже няма и перка, брат, той е. Но идеята му за опашката е готина. Хайде бе! Мачка и майко с каква разлика! А така! Лягайте! No way! Как no way, бе, брат? Това е way-а. Това е way-а. Смисъл? Как много е, погледни хеликоптера, той е скандално добър. Вау. И темата ще бъде Unicorn. А, пенсио. Така. Чакай сега, най-отдолу ще го направя с кафяво. Като трябва да направим нещо, ето... Да го направя и да има ленти, все едно е драскал по плечи. Чакай също с по-широко, по-широко, с три. Да, вече нямаме време. Ето... Чакай да взема цвят. Така. Къвче цвета. Да, можеш да направиш букви между другото. Ами, айде да го направим добре. Жълт. Жълт. Да, бе, аз ще го вдигам, ти си прави това. Все едно е писал. Аз ще го вдигна, понеже по-бързо строя. Ох, маля, какъв съм спамер, само... Добре. Алелелелелей. Няма да направя, все едно е написал нещо. Е, да бе, да бе, да. Просто драсканици. Това дали ще прилича на молив? Ясно. Браво, ти точно Майнкрафт иерогли... Точно Майнкрафт иерогли... Иерогли... Моля те, не. След 8 часа стрим не мога да говоря. Мен ме заболя само защото говорях в The Forest 2 часа с тебе, така че не знам. Ами, гледай сега. Аз си говорях нормално, но... Фокса! Фокса е на друго мнение. Така, сега знаеш какво ще му направя? Личице на този пич. И ще го направим ето така, с една прекрасна усмивка. Дай ми аз да го правя, моля те. Добре, опри си го отдолу. Ще го наостря, защото това е прекалено. Тук обаче трябва да го вдигна, че е нещо... Искам да му направя очи, даже знаеш какво... Ще го направи толкова тлъст, това направо... Е! Сега ще видиш защо. Ще направя да гледа към това. Към текста. Оп, а, къв е сладур! Сега обаче трябва да го вдигна още малко. Само трябва и аз да го вдигна, да. Какво ти да вдигнеш? Остър. Остър. Какво искаш, бе? Нищо. Може да направиш една гумичка отстрани. Чакай, бе, момче. Чакам, Леоке. Чакай, сме. Е, сега ще го направим. Още малко бяло и отгоре ще му лепнем... Розово. Така. Този котовац. Оп. И ето тук ще го направя следва забелвам с черно. Не, чакай, чакай, чакай. Дай да направим, дай да направим една острилка човек отстрани. Виж го с вежди и ми кажи вежди, ти харесват ли. Да, сладък е. Дай да направим една острилчица. Ето така. Добре, легнала. Легнала, легнала. Отгоре е... смисъл да се вкарва ето по средата. Виж ми молива отдолу. Да бе, да, топе, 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 дай острилката да направим, айде. Тук по средата трябва да е, ето... Чакай сега. Позволи ми да направя вътре, да разбира такова някакъв начин. Добре, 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 добре. Ето така трябва да е дупката. Добре, дупката е топ.
Отстрани, знаеш какво, обикновено са, нали, с някакви такива стъклени зелени. Може би, да. Не всички. Оп. Ето така. Добре, давай. Е, не знам колко по-оригинална идея можехме да направим по принцип. Така. Ето. Опаля. Сега няколко леера от това дълбокото стъкло. А, това не ми даде да го ползвам, не. Оле, това не трябваше да го има обаче. Ето така трябваше да е. Добре. Може сложиш айрон, айрон! Защото айрона, нали се пак? Айрон ще сложа отвътре айрон, за да е различен материал, за да бъде на острянето. Мотре, мърди, не мога да слагам заради тебе. Оба. Се чуря, какво става, викам а. Също това отпред няма да е така, защото тук влиза само. Ето така. Топ, топ! Еми, по принцип... Не знам как би могло да ста... Не, чакай! Гледай какво трябва да сложиш. Оп. Мисля, че е добре, виж го. Да, да, ама виж, тук трябва да сложиш така. Виж, мога да направим, че все едно е паднало... Все едно е такова. Ето, останки, виж отвън. Не мога, чакай 10 секунди. Айде виж, за да знам дали да го махна. Бе, сигурно е добро, защото ти харесва на тебе. Ето виж. Къде? Какво да видя? Е това, все едно съм искал да, да добре, го купам. Да, добре. Така, еми, да видим. Мисля, че имаме огромен шанс за победа. Надявам се. Сега ще видим някакъв извънземен. Ето, и той е направил, даже горе е нарисувал. Горе-долу като нашето само е без очички. Ето е нарисувал къщичка и... Да. Този, защо го е направил наопак и пича? Какво не е наред? Той е направил химикалка. И е направил Facebook логото. Май. Направил химикалка с грешки. С грешка е пича. Късо му оливчело, това е много сладичко. И това е basic, да, доста basic. Окей, ще му дам. Това е олифейс, абен на гъс. Япа! С средни пръсти. Това е робот. Зъл. Обикновен, който е написал доста между другото. Аз е това исках да го направя на бял лист. Човек, който... Да, ученик. Нормален. С бюро. Евала. Постарали са се. А, някакъв дневник просто. Ами аз мисля, че ще сме в топ. Що са ги обърнали нагоре, бе? Не знам, обаче това е по-голямо от човечето, който се е накало. и това е обърнато. Три е с гумичката. Ето и гумичка е направил. Е, как не се сетих тази форма за гумичка? Аз как не се сетих тази форма за острието, ама ти го напичи много надолу. Ето го и нашият. Защо някой даваше супер Попей? Иска победата. Аха, иска победата. Това не знам къде е молива, това трябва да е, ама... Това е, графита, се вижда всичко е точно. А това... А, о, виж, доста оригинална идея. Да, това е готино. Харесва ми много. Да си оправя малко звука на песента. И така, вече сме към финалът и имаме репорт и в тази игра. Охо! Който бая се е разпръскал. Аз надушвам отново второ място или трето. Не знам. Аз този е мали или колко е дебел. Тия са правили два билда. И... Моля! О, не, хората да си оправят мисленето, защото нашият молив мога да кажа, че беше наистина много адекватен. Да, този тук наистина е доста готин, ама няма как да го бием. В смисъл, ние не се сетихме да направим извънземен. И така, до тук ще приключваме. Направихме страхотни постройки. Имаме едно второ, едно първо място и другото няма да го коментираме, защото е девето, но според мен беше страхотно. Надявам се да сте се забавлявали и епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.